Здравейте, приятели, на високите скорости. Днес предаването ще видите най-престижното автомобилно състезание Рали България. С успех за българите завърши най-голямото автомобилно състезание Рали България. Той е кръг от европейския шампионат с най-висок коефициент 20. 53 екипажа стартираха от заявените 74. На откриването присъстваха Иван Славков, президент на Българският футболен съюз, министър-председателя Симеон Сакскобургоцки, който даде старта на първият автомобил, развявайки националният трибагренник пред погледа на Бруно Тири. Състезанието започна с пропуск от страна на организаторите. За всички журналисти имаше заградено специално място, както е по изискванията. Но някой не се бе съобразил, че всички състезатели са с гръб както към публиката, така и към отразяващите и закриваха официалните гости, дошли за старта на ралито. Но да оставим този проблем на страна. Стартът бе даден и състезателите се отправиха към първият скоростен етап. Отсечката бе наистина качествено забавление за публиката и гостите на курорта Боровец. На този супер специален етап най-бърз бе Бруно Тири с Peugeot 206 VRC. Втори на 2 секунди и 800-ни завърши Евгений Васин с същият автомобил и трети остана българинът Ясен Попов, който въпреки двугодишното си отсъствие от скоростните отсечки, показа наистина стабилно и атрактивно пилотиране. Той изостана на 4 секунди след Тири. Четвърти завърши Илия Царски с Ford Escort VRC, а пети турчинът Вулкан Ашък с Fiat Punto Super 1600. Изненадващо за всички остана задното място на временният водач в националният рали шампионат Крум Дончев. Той завърши 8-ми и изостана от лидера Тири на 11 секунди. Екипажът Николай Златко, Виолета Николчева отпаднаха от борбата в Рали България още след първият етап. Те завършиха отсечката с 10-то време, но повреда в съединителя ги остави сред публиката. Още от първата скоростна отсечка за втория ден Мухово 1, белгиецът Бруно Тири започна да трупа преднина. Той сложи на вторият в класирането за етапа Ясен Попов 47 секунди и 800. Сочиният предварително за един от фаворитите за първото място Евгений Васин завърши на трето място на 49 секунди в този етап. Но проблемите на руснака тепърва започваха. На скоростен етап 3, Славовица 1, той спука гума и реши да я смени в отсечката и изостана на 4 минути 43 секунди. Това го смъкна на 11-та позиция. Същият проблем имаше и турчинът Вулкан Ашък, но той за разлика от Васин реши да измине оставащите 10 км от отсечката по джанта. Тири продължаваше да бъде недостижим и спечели и този етап, оставяйки на 22 секунди и 600 след себе си Ясен Попов с Шкода Октавия VRC и трети Крум Дончев с Peugeot 306. След този етап в група N се завърза битка за призовите места между Георги Гераджиев, участник в световния рали шампионат, тартурът от последните години в тази група Иван Маринов и завърналия се след едногодишно отсъствие Радослав Козляков. След третия специален етап водеше Маринов с 2 секунди на Козляков, а младия Гераджиев остана на 7 секунди след лидера в групата.
В А6 ситуацията бе ясна. Двамата турски състезатели, Неджет Авджи и Вулкан Ашък, трудно щяха да отстъпят първите места, особено след отпадането на Румен Дунев с Форд Пума. Въпреки спуканата гума, се очакваше, че Ашък няма да се примери и ще атакува, за да навакса време. Втори в класа се движеше Георги Анакиев младши. В следващите два етапа спечели руснакът Евгений Васин, който искаше да навакса с времето поне до второто място в генералното класиране. Последните две отсечки Васин успя да прескочи движещия се на трета позиция във временното класиране Крум Дончев. Руснакът съкрати преднината и на вторият Ясен Попов на 1 минута 9 секунди и 5 стотни. Последните две отсечки за деня спечели отново Бруно Тири, който поведе след втория ден от състезанието с аванс 3 минути 55 секунди пред Ясен Попов с Шкода Октавия ВРЦ. В последния сервизен парк за деня в Долна баня стана ясно, че Васин няма амбиции за първото място и ще се бори за второто. Тихомир Златков има проблеми с турбото на неговият Ford Escort. Въпреки това, той реши да продължи участието си в състезанията. В група N, след вторият етап от състезанието, поведе сливналията Иван Маринов пред Георги Гераджиев младши и Радослав Козляков. В група А6 Вулкан Ашък успя да завърши на второ място след съотборникът си Авджи. Трети остана Георги Янакиев младши. Ето какво споделиха първите трима българи в генералното класиране след вторият етап от състезанието. Със всеки изминат километър все по-добре и по-добре. Подобряваме на второто минаване с около 15-20 секунди. Това говори, че вече така влизаме в час. Повече доволни сме от представянето. Не очаквахме, че Васин ще допусне грешка и ще го поведеме. Но доста сериозно атакува. И дано да успеем поне малко да го задържим в следващия ден, но сме доволни, че поне за днешния ден сме първи. Да, т.е. втори в класирането. Първи са българите, правилно каза първи. Някакви проблеми с автомобила? Не, за сега никакви. Така приятно сме изненадани и от бора, и от автомобила. Надявам се и утре да е така. Каква ще е тактиката за утрешния ден, освен запазване на второто място? Ами аз мисля да продължа в същото темпо, тъй като едно така прекалено рисковано каране може да доведе до една наша грешка, която веднага пък ще ни отпрати още по-назад, примерно от третото место. Ако успеем да го задържим до някъде вас и не успеем, ако не ще се задоволим и с третото место, все пак като за първо състезание за годината, след една пауза от една година, с нов автомобил, мисля, че е добре. Толкова новости, нов автомобил, дълга пауза. Как ти се отразява тази дълга пауза? Ами, знаете, че за всеки пилот не е добре да е отстрани. Имаше една такава приказка на един цигулар, не мога да си спомня кой беше. Ако не свириш един ден, разбираш ти, ако не разбираш... Как беше? Ако не свириш два дни, разбират специалисти, ако не свириш три дни, разбира публиката. Така че при нас е същото. Мисля, че не ми се отразило добре почивката, но се старах зимата така да поддържам някаква форма, но не е същото, като си тиска автомобил. Нямахме някакви особени проблеми, само по време на два етапа колата прекъсваше, на третия етап за деня и на предпоследния.
Не знам, тя е най-съща отсечка. Бая голямо изкачване, жегата е бая голяма, не знам на какво се дължи. Може би проблем да има някъде в помпите. Сега на 45-минутния сервис момчетата ще проверят и ще видят. Каква е тактиката за утрешния ден? Днеска денят го завършваш като втори от българите. В генералното се движеше трети, Васин успя да те изпревари, стана четвърти. Каква ти е тактиката за утре? Ами, това, че Васин успя да ме изпревари, изобщо не ме изненадва. Значи, тактиката е дано да се добереме до финала, тъй като наистина жегите са неописуемо големи. И надявам се техниките да издържат. Доколкото имам представа, разликата ви с Илия не е голяма. Смяташе, че по някакъв начин ти е заплаха? Разбира се, всеки един е заплаха. Ще даваме всичко от себе си да се борим. Доволен съм, че съм тука и завършихме първи етап от ралито. Наистина щяха да се развият нещата по друг начин, но още на първата отсечка изгубих, говоря за днешния ден, втора скорост. А след това на Белмакен и пета и сега съм без втора и без пета. Пета въобще няма, втора изключва. Но, каквото дойде, за нас целта да завършим и една скорост да остане, пак ще я караме. Каква ти е тактиката за утрешния ден? Ми чакаме да отпадне някой, но попринцип никой не отпада. Никой не отпада, проблемите само в нас. Това е ма етап, пожелавам на всички успех и безаварийно завършване. И така да завършим и на задно място отидем. С тия проблеми, които имам, съм доволен. Нашата цел на целия тим, Select Team, Racing Team е целта да завършим това рали. Не беше заложено това състезание, като разговаряхме с теб в програмата ти. Как така се реши да участваш? Ами не беше заложено, тъй като финансите са много малко, въпреки че имам генерален договор с Водка Селект, но той просто може да стигне само за планински шампионат. Не се явиха други спонсори, за да подпомогнат, за да направя около 500 000 лева и да направя пълна програма в рали състезанията. Така просто в последния момент се явиха няколко фирми в името на Пристол, закупихме нови гуми, гориво и решихме да се пуснем. И веднага се яви проблемът, тъй като ни беше ревизирана скоростната кутия. И тези дълги отсечки, те не са въобще за нас, те са за първите двама. Просто автомобила не издържа и сега ще е необходимо да се придвижваме без две скорости. Това означава ли, че проблемът няма да може да бъде разрешен? Ами, проблемът не може да бъде разрешен по простата причина, че нямаме друга скоростна кутия. Времето е много малко, само 40 минути. И за да сменим консумативите вътре в скоростната кутия, е необходимо минимум час. И с малко няма да успеем и заради това не искаме да рискуваме. Участниците в Рали България започнаха борбата по 6-те скоростни отсечки от заключителния трети ден. Денят започна с етап на победа за руснакът Евгений Васин, който завърши предвременният лидер Тири на 2 секунди и 300. Тири не се даде и в 9-та и 10-та скоростна отсечка взе етапни победи. Но въпреки вторите си места, руснакът успя да измести българският екипаж Ясен и Дилян Попови, които се движеха втори. Твърде кратка бе радостта на Васин. 2 км преди финала на специален етап 11 Церово 2, руснакът допусна грешка и не успя да овладее автомобила си и се удари в предпазната мантинела. Автомобилът бе твърде обезобразен, а екипажът е невредим. Отново на втора позиция излезне Ясен Попов на 6 минути и 6 секунди след лидера Тири, а трети Крум Дончев. На етапа Церово 2 Дончев получи повреда в хидравликата и се наложи да положи големи усилия да се добере до сервизния парк. На този етап отпадна и екипажът Тихомир Златков, Констанца Томова, които получиха повреда в турбото на своят Ford Escort и не можаха да стартират на отсечката. След първите две отсечки от третият състезателен ден, Радослав Козляков успя да излезе начело в група N, следван от Маринов на 12 секунди и Гера Джиев на 18 секунди и 600.
След отпадането на Васин, Тири намали темпото, но въпреки това спечели 11-тият специален етап. В 12-тият завърши втори, а в 13-тият трети. Така той триумфира за втори път в най-голямото автомобилно състезание у нас, Рали България. След спечелването на 200-те точки, Тири се доближава заплашително до временният водач в европейския шампионат Кампус. Разликата им е само 40 точки. Втори в генералното класиране завърши Ясен Попов. Въпреки двугодишното си отсъствие от състезателните трасета, екипажа Попови показаха стабилно каране и бяха винаги в тройката на класирането от отсечките, за което хилядите почитатели на автомобилния спорт у нас са им благодарни. Поздравления и за Крум Дончев, Румен Манол, които въпреки проблемите с хидравликата, завършиха трети в генералното класиране и показаха премерено и разумно пилотиране. За нас победата в Рали България бе изключително важна, тъй като съкратихме васа на господин Кампус класирането. За моя радост, борбата за първото място не бе особено трудна, а след първите няколко отсечки вече карах за удоволствие, тъй като авансът ми бе голям. През 2000-та година водех успорена борбата с Лунгард за победата, но сега нямах никакви проблеми. Крайната ни цел е да спечелим европейската титла и победата тук бе важен елемент от постигането ѝ. Някои отсечки са направо перфектни, например Сестримо, където на стената на язовира се събират хиляди зрители, а завоите са много зрелищни. Сигурно сте останали с впечатлението, че вашите пилоти трябва да се борят едва ли не с заводски отбор на Peugeot, но това не е така. Ние сме частен тим, просто разполагаме с по-голям бюджет. Но Ясен и Крум караха отлично, според възможностите, които дават колите. Днес опитахме да задържиме Васин зад нас, но след третата или четвърта отсечка той ни победи с 10 минути. Аз съжалявам, че той направи такава, може би, недомислена грешка, тъй като ни беше повел, но може би искаше да се презастрахова с малко по-бързо каране. Ние, разбира се, не отстъпвахме и точно на тази отсечка, която е най-голямата жега, горе-долу около 28-30 км. В края на отсечката мога да ви кажа, че беше страхотно напрежение и жега. Там той може би не издържа и направи грешката. Това действително помогна за нашето запазване на втората позиция, но това е рали спорт, случва се. На Белмекен днес след обед се изсипа проливен дъжд. Това как ти повлия? Ами ние като бяхме вече горе, не валеше дъжд, беше мокро, но бяхме подготвени, бяхме с мокри гуми. И така беше последна отсечка и карахме повече за завършване, отколкото да правим някакви сериозни резултати. Някакви проблеми с автомобила през днешния ден имаше ли? Не, никакви проблеми не сме имали. Просто сме приятно изненадани и така подходихме отначало с леко недоверие, но разбрахме, че можем да правим добри резултати. В преди самото състезание говорихме с теб. Каза, че ако има добро представяне на Рали България, има шанс да продължите рали шампионата с този автомобил. Каква ще е тактиката от тук нататъка за целия рали шампионат? Надявам се всичките, които ни подкрепиха, които ги виждате, OMV България, Overgas и Skoda Eurotec, да оценят това, което направихме и така да ни подкрепят за в бъдеще. И се надяваме да изкараме целия наш шампионат, тъй като други амбиции нямаме за сега и да направим едно добро класиране. Доста труден ден беше днес. Имахме доста проблеми с автомобила. Две хидравлични помпи, маркучи се пукаха пак на хидравликата, колата прекъсваше. Момчета работиха здраво, но не можаха да открият от какво е. На краищата много съм щастлив, че се добрахме до финала. Дълги отсечки, за първи път са толкова дълги отсечките на Рали България. Трудно ли ти се стори? Не, в никакъв случай. Приятно ми се стори. Значи карали сме доста по-дълги отсечки и доста по, мога да кажа така малко на жаргон, на гъчкани с завой. Де-факто завоите, гъчканите завои, там е мястото, където един пилот повече се изморява. Но смятам, че трасето е приятно, много е бързо. Мисля, че доста така добре подхожда на нашия автомобил. Какви са ти плановете от тук нататък за шампионат? И български, и световни? Именно от тук нататък какво да ви кажа? Предстои рали Хеброс, след което е рали Финландия за Супер 1600 валидно.
след което се усе Сливен и по-натам. Ще видим, докато не стигнат силите. Това означава ли, че ще вземеш участие във всичките тези ралита, които изброи? Да, разбира се. Опитваме се, правим всичко възможно. Колкото повече караме, толкова по-добре. Колкото повече ралита има, толкова по-малко умора. Каква е целта за края на сезона? Да си караме и да си трупаме опит. Искаме много да зарадваме нашите спонсори и да даваме всичко от себе си на всяко едно състезание. В група N за първото място успя да се пребори Радослав Козляков, прескачайки Маринов и Гераджиев младши. В клас А6 турската звезда Вулкан Ашък завърши като победител, въпреки спуканата гума и успя да навакса и да се поздрави с победа в България. Втори се класира съотборникът му Неджет Авджи с Fiat Palio KitKar и трети остана Георги Янакиев с Citroen Saxo KitKar. За всички любители на рали спорта у нас следващия кръг е от 25 до 27 юли – рали Хеброс.